Добър вечер на всички тук в зала номер 1 на НДК. Добър вечер и на вас, драги телевизионни зрители. Пред вас е фестивален оркестър Планета Музика. Най-добрите оркестранти, събрани от най-добрите оркестри на България. Тази вечер сме ви поканили на Гала Александрина. Гала Александрина е посветена на Александрина Милчева. Това прекрасно усмихнато лице, което сте го видяли през последните няколко дни навън на чудесните плакати. За Александрина Милчева може да се говори безкрайно много и точно в този момент аз също си мисля, че почти нищо не бих могъл да кажа. Може би само това, че това е едно от тези имена, което по света се посрещат просто с ставане на крака. Дами и господа, Александрина Милчева! Сигурно тя иска нещо да ви каже, обаче аз в случая малко ще й взема думата, защото всъщност тя разказва най-добре, когато пее. И искам да ви представя една така многопланова личност в най-различни нейни светлини. И затова първото нещо, което искам да ви представя от нея, това е нейният темперамент в ролята на една испанка, т.е. в хабанерата на Кармен от Бизе. Thank you.
il n'a jamais, jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je t'aime plus grand de toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je Ние се разбрахме с госпожа Милчева да поканиме, разбира се, всички, които искат, и всъщност най-вече приятели. И аз направо се удивлявам с колко много приятели има всъщност. Се радвам. Щастлива съм. Разбира се, едно от най-сериозните неща, които, колкото аз знам, поне вземат вашия живот, това е педагогическата дейност, защото нещата трябва да вървят напред, нали? Тези златни гласове, които са се раждали до сега, трябва да продължават да се раждат и да се обучават. Да ни кажете нещо повече за разликата между нашето обучение и онова другото? Просто човек трябва да има така много добрия шанс да попадне на добър педагог, което е много трудно. За мен тази работа изисква не само така техническа подготовка, то просто трябва да бъде едно общо образование, едно общо изграждане на самия артист, на самия певец, като музикант, техника, присъствие. Извинете, че прекъсвам, а кой може да научи на сърце? Е това, на сърце кой може да научи? А това също е много важно. Просто всичко трябва да минава от тука, но все пак да бъде контролирана, защото когато, аз винаги съм казвала, емоцията е абсолютно необходима, но тя трябва да бъде контролирана. Защото иначе просто става така малко мелодрама. Значи аз съм един лош ученик, защото моята емоция е неконтролирана. Не, специално не, към госпожа Милчева. Аз мисля, че тя го заслужава, това, нали? Въпросът е, когато сме пред публика, когато искаме да поднесеме голямото изкуство, тогава вече е абсолютно необходимо той е контрол от тази контрол. Ще се опитам до края да се контролирам. И го имате, това го имате. Аз се убедих в Моцарт реквием. Сега не ви връщам комплимента, но един Моцарт реквием направихте чудесен. Просто. Сега сме се събрали за нещо много по-прекрасно, т.е. за Гала Александрина, и искаме да покажем вашият един от първите ви ученици и мой близък приятел Краси Дарилов. Заповядай!